Просто ела при мене. Чакай, стой! Ай, първо ти пресъздам къща. Юпи! А брат, то дебел. Махай се. Добре, върни се, просто ела при мене. Моля те. Слави, ела. Добре, той само. Колко дебел трябва, колко бавно развиваш трябва да си, мама. Това ти старата къща. Не вменям ли ти? А, да, сори. Защото те чакам и пуснах рекордата да завършим Silence of Witches за винаги. Макар че вече е завършило, вече да го направим официално. А как го? О, аз къде съм бе? Значи, А. сега. Чакай, не, другата снимам. Ей така. Тук ще завършим Той. Silence of Witches за винаги. Ще си метнем всички неща и ще скочим. Има, нали? Има по-специално нещо. Какво? Оставяме си инвентарите в копар честове. А, чакай, вземи ми един номер. Тапа. Кликни направо. Не, спокой се, бежим. Ето я просто така. Не ми трябва тапа. Добре, слагаме го тук. Чакай, Ти накриете си? Не. Ще останем на Добре. survival, ще се метнем и ще умреме за винаги. Той дебел какво гледа през прозореца, бе? Не бе, гледам. Спомняш ли си колко забава имахме в този сервер? Как само считвах и пупвах 50 милиона тотеми. И ме дразнеше на куче и ме беше страх да ми гипиш нещата. Той става е страх. Спомняш ли си го това? О, не. Чакай. Този свят ми беше любимия. Но за жалост ще свърши. А то ще го гребеш, да. Ясно, братлето има от 550 степа, окей. Вижте мене. За всеки случай. Ясно, брат, пичи си. Чакай. Ще направя нещо. Добре. Къде ти е това? Забравя да се палака. Крещи, тук ли си още? Да, е. Sorry. Трябваше да взема скриншот, просто няма как. Добре, нека сега, чакай, моля ме, вземи го от това. Всеки да си има собствен спайгър. И ще станем на survival. Ще станем на survival и ще се метнем. Така, учим на там. И то кукът са метнем. Нека да си държим ръцете. Мале, гледай какво са.
Да, не, тук, защото ако гръмне някой кит, няма да чу. Ма то тук има вода. Чакай малко, по-няма. Еми, това е края на Silence Official. Чакай, бе, чакай. Удари ме. Не, чакай. Ще го направим двамата. Чакай. И двамата ще се ударим в едно и също време. Чакай. Не, чакай. Абе, дай си FP-та, пана. Специално, по-скоро от няколко месеца официално, беше края на Silent Official. Чакай, не би тапана така. Не та бия още. Джи, Защо- чакай. Да скриншот на брат. Защо спрахме с Silent Official? Просто беше някакво да направим, превратехме играта от една такова. Да правим, И аз се считих прекалено много. да си видим инвентарите. Така, кой беше моят? Кой беше моят? В смисъл, Това е моят старен инвентар. Това не е мой инвентар, това са просто нещата, които намерих в бейса, защото преди време ми акаунт беше хакнат. По най-тъпия начин, не питайте. Това е моят от 4, не, да, почти 4 години. И това са първо 4 години. И с Nike мода, ако вземеш нещо, ще те приятели. Да. Не, това двамата ще си го държиме. Абе, Окей. добре. Тя си цялата ми къща. Да направим такова. Леко на къщата. Малко на креатив. Просто тъп. Да това ще направим тъп. Ще е това, което винаги беше страх то да ми кажа нещо. What the Оле, fuck? мале. Оле, мале. What the fuck? Ай, не бе, другия тъпа е. Не той на ъп. Защо Мале. тук пише Мале. нъга? Тук пише нъга. Не знам какво. Бате, това честа ми с оръжията и тези работи. Това чест е най-легендарният някога съществува, ако ми вземе нещо, ще се ремовна с такава. Не, тапана. Не знаех, че работи така. Много си просто. Знам. Тука. Там е един атрайден, между другото. Той. Моята градина, уникална градина, съм го писал, трябва да дойдеш и ти, глупак. Някакъв малко sugarcane. Кажи. Ясно, брат. Ти си пребал в самия sugar. Не там е фермата да си Малумнико. портаваме. И така. Нашия край пристига. И това е. Може някъде може да напиша да върша такова на креатив, защото... Ясно. То дори няма. Чакай, това старенто, това старето това. Тератент. Днеска, къде се телепортирах? Аз съм в портала. Не излезни от портала. Само... Мерси. Чакай сега, правим ли го? Давай. Къде? Аха, ето.
Имаш ли си телескопа? Имаш ли си телескопа? Да, бе. Виж името на Мо. Виж името на Мо. Направи на... Тай сега ще го дам. Тъп. Ти ми го метна. Взимай си го сега. Не. Ох, му си, чакай. Добре, убима се. Убима, кил нима. Дроп. Ама за тебе сам. За тебе А, сам. не За каза, тебе? бе. Ето, бе. Дай направо на поена кил и да се знае. Ама, хора, не животни, могат. Ама то реално... Чакай, нека пак вече да го направим. То път хорил. Не, чакай. Паше. Без ме ли? Нека двамата просто да се ударим. Тай само чая такова малките, Слави, чакай. нека да скочим и да се ударим с телескопите. Това е 3, 2, 1. GG's. Това беше край на Silent Serial.